Здравейте! Днес отново задавам въпроси на подрастващи. Да видим дали този път си научили уроците. А вие може да се абонирате за моя канал тук в YouTube и да ме последвате в Instagram. Вече може да станете и мембър от моя канал, като може да бъдете левел 1, левел 2 и левел 3. Съответно ученолюбив, начетен и просветен. А сега нека да започваме. Момчета, ли се разбрахме горе да се чакаме? Какво стана, що сте тук? Еми, защото ето го пак се сплю и ни изгоних. Защо плюеш в моя ти? Голям гангстър е, така ли? Защото имах хач. Какво? И реши да си сплюеш отгоре? Да. И това не е окей, бе, брат. Глупо решение, да. Окей. Okay. Днеска питаме хората, братле, знаеш ли какво е числото пи? Не. А знаеш ли на колко е равно, все пак? Не. Де си ли чувал числото пи, че е равно на приблизително 3,14? Не, брат. Добре, все та. Първо ми кажете, вие от кой отбор сте? ЦСКА. Ти? Левски, много ясно. Ти? Левски. Кажи ми, братле, щом Левски много ясно, коя дата и през коя година са създадени Левски? Е, 1914, обаче... Да, на коя дата, братле? Това е много труден въпрос сега, но... Кажи. Той е утрас, аз ходя само за фенство. Това е какъв? Утрас, той е утрас. Защо ти кажа, че си утрас? Защото не изпускам матч на Левски, независимо в цяла България. В цяла България? Mm-hmm. Добре, кажи ми, братле, тогава колко титли примерно имат Левски? Левски има 26 титли, 27 купи. Добре. И 3 супер купи, които супер купи. Добре. 2005, 2007, 2009, първата. Добре, окей. Кажи ми, братле, каква музика обичаш да слушаш в свободното си време? Чао. Имаш ли си любим изпълнител? Обичам да пия. Не. Тя обичам да пия, брат. Са, ти много неща знаеш за Левски. Какво знаеш примерно за патрона, за Васил Левски? Ами, Васил Левски, апостолът, той е роден 1843 година. What? Bro, what are you talking about, man? Сигурен ли си, че е 47? 37. Как умира, братле, знаеш? Обесват го. Знаеш ли, чувал ли си произведението обесването на Васил Левски? Чувал ли си го? Чувал съм го. А знаеш кого го написал? Един човек. Иван Вазов, може би. Близко си, не Иван Вазов, един човек с много дълга брада, възрожденец, един от най-големите революционери български. Любен Каравел. Близко си пак, но не. Христобота по това. А, така машинка. Ти имаш ли така по-силна сфера, брат? Не. Добре, все нещо така по-добър трябва да си. Просто питайте въпрос. Ще питам, но ти ми дай някаква насока. Не знам. Футбол гледаш? Горе-долу. Значи не. Дай да видим как си по география. Ще кажа някои държави, ти ще се опиташ да ми кажеш столицата. Добре, ще започнем от нещо много лесно. Примерно, кажи ми коя е столицата на нещо в Европа. Франция. Франция, Париж. Можеш ми кажеш на Норвегия. Не. Добре, можеш ми кажеш на Швеция. Не. Добре, на Норвегия Осло, на Швеция Стокхолм. Да ги научите. Да. Кажи ми прямо на щатите. На щатите Канада. А, не бе. Леле, боже ти! Ти това лято имаш ли планове да заградиш някой батко? Не. А къде според теб? Къде според теб стават най-добрите заребявки? По дискотеките, на плажа, в стаята или? Откъде да знам, ще ме питам. Добре, сега един тотално различен въпрос. Знаете ли, числото пи, чували ли сте го? Да. Приблизително на колко е равно? 14. Леле, вие сте като машинки, много ви благодаря за бързото интервю и пожелавам приятна вечер. Кажи ми, братле, това лято какво мислиш да правиш? Да работя. На море няма ли ходиш? Ми, може и да ходя, ама... Ама ли заведеш това хубаво момиче някъде? Може и да я заведа. Добре, кажи ми, братле, къде е най-интересното място, на което сте се любили с твоите приятели? А, не, такива въпроси. Добре, кажи ми само къде стават най-добрите заигравки между момче и момиче. По дискотеки, на плажа, в морето. Сигурно на кафе. Добре, а вие двамата как сте се... От работа. От работа? Mm-hmm. И от работа тръгнаха нещата? Да. На щатите, братле, коя е столицата? Какво? На щатите, коя е столицата? Washington DC. Да, ама не е Канада, братле, Канада е отделна държава. А коя е столицата на Канада? Окада ли? Окада няма такова нещо, братле. Съсо започваше. Добре, съсо започва, така. Ама не помня как беше. Отава, братле. Имаш ли си приятелка? Не, братле. Добре, а приятел? Кажи ми, братле, какво ще правиш това лято? Еми, малко партита-мартита, нещо, басенче. Партита-мартита, ти на колко години си? На 15. Какви партита тогава, брат? Трябва в момента да седиш, даже във вас трябва си, не знам какво правиш след 10 часа навън. Кажи ми, брат, на море ще ходиш? Да. Къде? Гърция. Гърция. Там ли са най-готините мацки? Вече всички почка по Гърция, братле, Слънчаха и Созопол го заебаха. Хубави са там. Хубави са там. Да. Къде е последното място, на което си се целувал? О, Борисовата градина. Борисовата градина. И къде е там Борисовата градина? На една пейка там малко назад. И на тази пейка как събирате две момчета? Stop it. Get some help. Можеш ли ми кажеш, брат, къде се намира Червено море? В кой континент? Африка. В Африка, сигурен си, аз помня. Африка или Азия? Азия. Между Африка и Азия, така ще го броим. Добре, добре, кажи ми кой е най-високия в България? Мусала. Колко метра висок? 2400 и... Не е така, братле. Кажи ми кой е втория най-висок връх в България? Черни връх? Не, брат, дай втория. Не знам. В Пирин кой е най-високия връх? Не знам. Вихрен, точно така ето момчето ти казва. Къде ще ходите?
На градина. На градина. На градина. Коя градина? Борисовата, народен. Къмпинг. Кристал. По-скоро кристал. По-скоро кристал. Момичета, имате ли си гаджета? Не. Не. Къде според вас е най-удачно място да се запознаете с някое момче? Май е Тиндър. Според мен това е най-неудачното място да се запознаеш с някое момче, но ти си знаеш. Добре, кажи ми, коя е най-дългата ръка в България, която е само на територията на България? Вие тихо, момчета. Само в територията. Тихо, момчета. Само в територията. Дунав? Не ги гледа. Не, братле. Дунав не е само в територията на България. Само в рамките на България. Не ги гледай тях. Не знам. Искър, чувал ли си? Да. А най-пълноводната ръка коя е? Не знам. Марица. Колко букви има в азбук? 28. Я започни да казваш азбуката. Давай. А, В, Г, Д, Е, Ж, З, И, И, кратко, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У... Не. Съм с две много красиви момичета. Нада. Александра. Които искат да вземат едно интервю, така че заповядай, Александра. Здрасти, как се казваш? Аз се казвам Евгений. Евгений, как си, Геца? Нещо по-леко. По-леко. Добре, не искам. Кой ти е най-силният предмет? Физическото. Физическото. Замек футбол, примерно. Футбол. Ами да. Ти от кой отбор? Български. Все това, брат. Международен. Кое избираш? Нека да кажем Реал Мадрид. Реал Мадрид. Добре, може ли ми кажеш, брат, то колко пъти Реал Мадрид спечели шампионска лига? 12. Колко ти беше сефтето? 17. Сега на колко си? 18. Добре, къде ти беше сефтето? У нас. У нас. Момичето на колко беше? Да не питаме. На 5. Да не е било. Не. Ей. Сега, искам и двете мецумата по буската. Първо е Неда. Нада. Нада. Айде, Нада. Айде, раз, два, три. Чакай, не, така, една по една, една по една. Давай. Ей, защо? Така, защото имам нещо преди. Не. Ти, мене не искаш да ме слушаш, брат, какво ти става? Така. Опа!